Здравейте хора, аз съм Веноми и днес ще отваряме Super Magical Chest. Първо ще ви пусна няколко реплея. Тук е обращалка. Направих обращалка, гледайте сега. Той първо ми бутна двете коли, накрая от едната страна си изхъби всичко. И аз пуснах голямото ПК, мини ПК и му се стъжни живота. Ето виждате, той ми взима една пистула. Ето виждате как той тук си напуска всичко. Тук вече му правя комбото. И да. Тук бая победи. И да отваряме Super Magical Chest. Много съм хайп. Искам някаква Legendary карта. Да видим. Gold. Rage. Mirror. Knight. Baby Dragon. Prince. Сега може да е някаква добра карта. Дано. Legendary! Lava Hound! Yes! Паднали са Legendary! Пичове! Legendary! Lava Hound. И Mirror. Оле, къв дек ще си направя сега. И Принц, това трябва да го апдейтна. Оле, Lava Hound. Legendary, брат. Legendary. What? Не мога да повярвам. Legendary. В този слаб дек се появи едно Legendary. Lava Hound. Yes. Тук между другото не знам, но да си купили този спел. Чакайте да напиша. Lava Hound Legendary. Дали ще го снимам. Приятелите от Даскалто после да ни кажат нещо, даже клипа и на телефона си го изпратя, защото им казах, че имам Super Magical Chest, те не ми повярваха. Ама, вижте, Lava Hound да дойде. Ще намеря някакъв дек. The Lava Hound is Majestic Flying... не мога да чета на английски много. Това беше супер якото, хора. Очаквайте още такива. Ще играем още отваряне на съндъчета. Ще изиграем една игра.